Тя да си я види сега. Мама, не знам да сте. Чакай, как се чувствам. Айде. Елата, чичи, елата. Не е много лесно да зависи. Какво ще си вземеш, Мария? Мария, какво ще си вземеш? Ядеш? Избери си нещо, Мария. Няма филмче. Мария категорично се държи пише. Ще го почне. Хлеба. Не, ще може да се надай. Хайде, ма тия сега тая питка, тя въпрос вежда труден, дай да ме кажа това. Хайде, Мария, виж там, виж тук, мама. Избери си нещо оттам. Я виж, а? Що сме сложили паспорт толкова далеч? Да, Мария, хайде, вземи нещо. Може иначе, ако са тия неща... Ако само ги оставиш, те ще ги разграбим. О, и халка има даже. Това е трудно. Значи, хаусфрау. Вечна съпруга. Хауслайф. Край така. Най-накрая нещо смислено, знаеш. Значи ще живее на кредит. Идеално. Не, как в комата е. Виж сега, Ани, ще се занимава с екология, ще реже бюджетите на правителството и ще си капчи паричките.